Експеримент с истината. Практическо ръководство, за да откриете истината в себе си. Експеримент с истината е курс, който не е свързан с точно определена философия или религия, но той включва всички религии и философии. Каквото и да правите в момента, седнете и се отпуснете. Дайте си време за един експеримент с истината. Експеримент с истината е курс от 10 части, вдъхновен от нейна святост Шриматаджи Нирмала Деви. Прекланям се пред всички търсачи на истината. Днес ще проведем един експеримент с истината на нивото на корема. Това е вашия експеримент с вашия принцип на учителя. Важно е едно – не може да стане на сила. Съединение с истината е процес без усилие. Картините, музиката, звуците на природата са внимателно избрани, за да ви отведат във вътрешния ви мир и свобода. Просто наблюдавайте, слушайте и чувствайте. Преди експерименталната част на програмата ще повторим въведението. Как може да се експериментира с истината? Истината е това, което е. Тя не може да се изменя и не може да се концептуализира. Истината може да се чувства. Вашето тяло е инструмента на истината. Във всяко човешко същество енергийните центрове са разположени в автономната нервна система. Те свързват всяка клетка на тялото чрез нервите. Наричат се чакри. Центровете са преки инструмент на истината. Те отразяват разрушителното, също и конструктивното поведение на човек към околната среда и към себе си. Насилие, страх, тревоги, стрес, гняв, алчност, егоизъм възбуждат нервите в тялото и претоварват енергийните центрове. С помощта на нервната система могат да се открият причините за позитивно или негативно отношение към живота и причината защо идват болестите. Как става това? Сакралната кост, точно под основата на гръбначния стълб, се намира една сила. Тази сила е известна като женска или майчина, първична сила. От древни времена е позната като кундалини. Лимбичната област на върха на главата обединява всички системи на тялото. Тя е център, който контролира цялото тяло. Експериментът с истината започва, когато кундалини се издига по гръбначния стълб, за да освети тази лимбична област. С това се постигат нови възприятия, чрез които вие се научавате да осъзнавате потока на енергията по тялото до ръцете. Всички нервни центрове и всички органи на тялото отразяват със състоянието си на ръцете, на всеки от пръстите. Чрез финната система на възприемане, която регистрира истината за всичко, вие можете да бъдете учител сами на себе си и да определите правилното си отношение към Бог, човечество, природа. Каквото и да почувствате сега, то ще е вярна информация за състоянието на енергийните ви центрове. И това е вашия експеримент с истината. Може да чувствате по ръцете, над главата, в тялото и в сърцето. Събуждането на кундалини в човек е разцъфване на семето, което са посели всички велики инкарнации. Кришна, Рама, Христос, Мухамед, Конфуций, Лао Цзе, Буда, Джнана Дева, Гуру Нанак и други. Кундалини е силата, която просветлява човечеството. Това води до нов етап в еволюцията. Нейна святост Шриматаджи Нирмала Деви е развила един прост метод. Чрез него и чрез нейната любов кундалини се събужда спонтанно, леко и без усилие.
Желанието на Шриматаджи е да даде на всеки, който желае неговото просветление, чрез тази майчина първична сила. Най-лесният начин да издигнете величествената майка вътре във вас е да поставите дясната си ръка над върха на главата, както прави Шриматаджи, и да кажете: Шриматаджи, моля ви, дайте ми просветление. Шриматаджи нарича този процес сахаджа йога. Спонтанно свързване на нашето внимание с проникващата сила на любовта. Принципът на учителя се намира в стомаха. Манифестира се чрез автономния нервен център, познат като слънчев сплит, показан като номер 3, зелено, в центъра, и също чрез ордния плексус, номер 2, по-долу, в жълто. Огънят и водата са природните елементи на вашия принцип на учителя. И те ви помагат да станете свой собствен учител. Какъв е този принцип на учителя, който се намира вътре във вас? Това е способността да се различава истината от лъжата и да се живее в хармония с естествените закони. Участвайте в днешния експеримент и открийте истинската си същност, която е мир. Седнете си с правен кръг и се отпуснете. Разтосайте крака на пода или ако предпочитате да седнете на стол, поставете краката отдалечени и без обувки. Поставете ръцете си на скута с отворени нагоре длани. Пожелайте в сърцето си да сте едно с истината. Кажете: първична майко, любяща майко, спяща в корените на моето същество, моля ви, издигнете се и ме направете свой собствен учител. Позволете съществото ви да бъде водено от музиката, от звуците и картините. За тях няма време. Те са тук, сега, в настоящия момент. Когато сте едно с тях, вие сте едно с вечното настояще. Наблюдавайте и слушайте. Този експеримент е ваш собствен. Проверете способността си да разберете истинската си същност. Когато кундалини се издига, вие усещате хладен или може би топъл полъх върху дланите, около лицето, над главата, или боцкане в определени пръсти, или усещания вътре в тялото. Усещате истината, която ви се разкрива върху самите ви ръце, стомаха ви. Започва вашия експеримент с истината. Усещате истинското състояние на вашето тяло, душа и дух. За да установите в себе си принципа на учителя, отдалечете се от светски желания. Желания, които ви отдалечават от настоящия момент. Желания, които ви обвързват с минало и бъдеще. Вие сте в настоящето. Освободете се от всички граници. Звуците на огъня и водата нямат време.
Започнете нов живот и се издигнете до единство в собствената ви майка отвътре, кундалини. Огънят е елемент от вашето тяло. Почувствайте елемента огън вътре във вас. Заедно с кундалини той освобождава вътрешното ви същество от всички нечисти желания и обусловености. Когато сте без желания, вие сте свой собствен учител, господар. Когато сте без желания, нищо не може да ви доминира, нищо отвън или отвътре на тялото. Дори самото ви тяло. Състоянието без желания ви води към вътрешния ви мир. Кундалини ви прави лек и необвързан. Вие не сте това тяло. Вие сте свой собствен господар, учител. Кажете, кундалини, издигнете се и ме направете без желания. Когато сте без желания, вие сте едно с истината. Сега нека заедно да направим няколко дълбоки вдишвания. На издишване си кажете: аз не съм това тяло. Майко, аз не съм това тяло. Когато вдишвате, попитайте: кой съм аз? Задръжте дъх и кажете: аз съм духа. Майко, аз съм духа. Сега, когато издишвате: аз не съм това тяло. Вдишайте: майко, кой съм аз? Задръжте дъх: аз съм духа. Продължете така за известно време. Lao Tse. Тао никога не прави нищо. Така всичко е направено.
Ако силни мъже и жени се установят в него, целият свят ще се промени от само себе си, естествения си ритъм. Хората ще са удовлетворени от обикновения си всекидневен живот в хармония. Ще са свободни от желания. Когато няма желание, всичко е умиротворено. Медитацията започва, когато почувствате хладен полъх над главата. В Светия Коран е написано: Той е, който изпраща вятъра като вестител на радостта, за да отвори пътя за неговото състрадание. Ако усещате хладен полъх, вие сте без усилие съзнателни, изпълнени с радост, удовлетворени, без желание, истински свободни и силни, като огъня и водата. Ако все още не сте усетили хладен полъх, има някакви пречки във финната ви система, включително някакви проблеми с вашия принцип на учителя. Нервите в тази област са раздразнени и разкриват пречката чрез боцкане на ръцете. На областта показана в светло-зелено и на средния пръст показан в тъмно-зелено. Също на палците в жълто, или чрез смущения в ставите, китките, колената, лактите. Освен тези физически смущения, могат да се открият и психични проблеми, особено в хора, които са следвали лъжовни учители или лъжовно учение. И така, вие ще станете свой собствен учител, защото вашата кундалини ще ви покаже, ако действате срещу своя принцип на учителя. В истината, вие сте свой собствен учител. Тогава усещате хлад на дланите на ръцете и над главата. Ако не отчувствате хладния полъх и желаете да изчистите усещанията при събуждането на кундалини, следващото упражнение ще ви помогне. Моля, седнете си с правен гръб и се отпуснете. Кръстосайте крака на пода или ако предпочитате да седнете на стол, поставете краката малко отдалечени и без обут. Поставете ръцете си на скута с отворени нагоре длани. Направете своя опит с напътствията на Шримата Джинирмала Деви. Сега поставете дясна ръка в долната част на корема. Натиснете силно. И тук кажете 6 пъти: Майко, моля ви, дайте ми чистото познание. Кажете това 6 пъти, защото този център има 6 листенца. Когато помолите за чистото познание, кундалини започва да се движи нагоре. Дигнете дясна ръка в горната част на корема и натиснете силно. Тук с пълна увереност кажете 10 пъти: Майко, аз съм свой собствен учител, господар. Светлината на духа, вие ставате свой собствен учител, защото виждате истината. Какво е необходимо за един истински учител?
От 1970 година Шриматажи посочва разрушителните резултати от следването на лъжовни учители, които показват истината наполовина и се интересуват от пари. Има много хора, които заблуждават навсякъде по света, особено от Индия. Те са направили много пари, като подмамват хората. Трябва да знаете едно. Не можете да платите с пари за себе реализация. Гуру, който не говори за реализация, за кундалини, за извисяване, за второ раждане, не може да бъде гуру. Това е минимумът. Дharma, което означава добродетелно поведение, е установена от 10 първоначални учители, като са създали принципа на учителя в корема. Шриматаджи отбелязва, че тези първоначални учители не се нуждаят от доказване. Направете своя експеримент и ще почувствате, че тези 10 учители са част от вас, неделима част от вашия принцип на учителя. Когато и да почувствате хладния полъх, вие сте в истината. Можете да откриете истината във всички религии. Опитайте се да почувствате истината, която идва от 10 първоначални учители. С дълбоко уважение кажете следните имена заедно с мен. Абрахам, вие оповестявате истината. Мойсей, вие оповестявате истината. Заратустра, вие оповестявате истината. Сократ, вие оповестявате истината. Мохамед, вие оповестявате истината. Цар Джанака, вие оповестявате истината. Гуру Нанак, вие оповестявате истината. Сайнат от Ширди, вие оповестявате истината. Лао Цзе, вие оповестявате истината. Конфуций, вие оповестявате истината. Истината се проявява като вътрешен мир. Истината ви освобождава от напрежението. Истината ви се показва като хладен полъх на дланите на ръцете и над главата. 10 първоначални учители имат еднакъв произход. Всички религии водят началото си от една истина. Продължете с вашия експеримент с истината и ще научите за естеството на вашия дух. Следващия път на експеримент с истината. В истината вие сте свой собствен учител. И тогава чувствате хлад на ръцете и над главата.